признание за още една жертва, поискана оставка на прокурор и пропуски на МВР началници след двойното убийство в Лозен. Десетки огнеборци, 16-ти час в битка с пламъците над Ветрен. Българи са блокирани на летище в Италия без храна и вода вече 15-ти час. Защо десетки българи бяха глобени заради несъответствие на свидетелствата им за управление на лодки и кораби в Гърция, разказваме в BTV новините. Здравейте, започват обедните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Обвиняемият за двойното убийство край Лозен е направил пълни самопризнания. Той е разказал и за друго извършено от него убийство. Заради случая, изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов поиска оставката на районния прокурор на София, а ръководството на МВР освободи началника на 8-мо районно управление. За разкритията след двойното убийство сега от Кана Рачева. Добър ден! Добър ден с най-важното за последните 48 часа след като стана известно двойното убийство в землището на село Лозен. И така, и двете убийства са извършени с особена жестокост и по особено мъчителен за жертвите начин, обобщиха от МВР. Мотивите според полицията са чисто финансови. Чавдар Бояджиев на този етап е обвинен за извършено умишлено убийство на две лица, въпреки че вчера той сам разказва на прокуратурата и на разследващите, че е извършил още едно убийство в началото на април миналата година и сам го определя като умишлено. Ако това бъде доказано, обвинението на Чавдар Бояджиев ще бъде изменено, казаха от прокуратурата. На финала този случай доведе до няколко административни отстранявания и намаляване на длъжностите в системата и на прокуратурата и на МВР. Вижте хронологията. Чавдар Бояджиев убива първо 18-годишната ученичка. 4 часа след това следва убийството на 27-годишния мъж. Задържан е малко по-късно. Открити са телефонът му, намерени са и устройството и банковата карта на едната жертва. Направи пълно самопризнание и така в кратък срок събрахме под ръководството на прокуратурата нужните неща. Посетихме дома на сподозрение. Там се намериха дрехи и маратонки в пералнята, които реагираха на кръв. Установено е, че двете жертви и извършителят са се познавали отдавна, а мотивите са финансови. Какво е характерно? Това младо момиче, провокирано от него, са правили сексуални клипчета, които да ги качват в порносайтове срещу определено заплащане. И тук е възникнало недоразумение каква сума да получи тя и какви суми да получава съответно той за цялата дейност. А по отношение на второто убийство, извършителя имал задължение в размер на 10 000 лева към убитото момче. Всъщност той затова провокира среща с него, за да моли за допълнително 15 000 лева. Като според неговите твърдения е разказал какво е направил с ученичката преди да направи срещата с него. За сега Чавдар Бояджиев е обвинен за убийството на двамата. При извършената съдебно-медицинска експертиза, ако се установят доказателства за това, че убийството е извършено по особено мъчителен начин или с особена жестокост, ще бъдат квалифицирани обвиненията спрямо него. Също така предстои преценка за това дали момичето, което е починало април месец 22 година, е убито умишлено от Бояджиев. На този етап ние откриваме сериозни пропуски в организацията по разкриване и разследване на това престъпление, макар по непредпазливост от 22 година. Поради което вече сме снели доверието от ръководството на 8-мо районно управление и сме поискали освобождаването от длъжност на неговия ръководител. Иззето е и оръжието, с което са извършени убийствата, назначени са няколко експертизи.
От МВР казаха в съобщение, цитирам, сваляме доверието от няколко началници в структурата на СДВР. Например, началникът на 8-о районно напуска изобщо системата на Министерството на вътрешните работи. А Борислав Сарафов поиска оставката на Софийският районен прокурор Невена Зартова. Това е за сега от тук. Кана Рачева, с продължение по двойното убийство, благодарим ти. Съшествие, блокада и настояване за законодателни промени протече протеста в Цалапица. Габриела Кермечиско обобщава. Много сме! Силни сме! Много сме! Блокада на главния път. И едноминутно мълчание в памет на убития Димитър Малинов. Така започна протестът в Цалапица. Със скандирания и плакати в ръце хората тръгнаха на протестно шествие от Цалапица през републиканския път до магистралата. Аз настоявам за бързи, адекватни действия от страна на всички органи на правораздаването, полицията, за да може тези неща повече да не се случват в нашата страна. И аз лично бих задал един въпрос в ефир. Кой и кога издаде европейската заповед за задържане на съответния заподозрен? На демонстрацията присъстваха и близки на убития млад мъж. Не може хора, които са помагали за убийството на Митко, да се спрягат за някакви помагачи. Това си е чисто съучастничество. Да си понесат последствията наравно с убийца. Та мярка, която е дадена в момента на двамата близнаци, е просто безобразна, защото за добро проведение ще излезе след 2-3 години. А вие познавахте ли двамата близнаци? Доста слухове има за тях, че разпространяват наркотици и също така са заплашвали и други хора, момчета, момичета. Хората настояват и за уволнение на шефа на районното. Малко прах в очите ни хвърляха с временно устраняване. Стига толкова разплакани родители. Децата ни се погубиха. А наистина имаме уверението, че в дългосрочен план Цалапица ще стане едно по-сигурно място. В централната част на селото има над 12 камери. За следващата година сме предвидили разширяване на видеонаблюдението. Протестите ще продължат и следващата седмица. За BTV новините, Габриела Керамедчийска. И към още едно недоволство – национален протест срещу войната по пътищата. В този час близки на семейства, изгубили децата си след инциденти на пътя, се събират пред парламента. Какви са исканията им? Въпрос към Антуан Златков. Здравей! Здравейте, протестът започна преди около 30 минути. Както може да видите зад мен, близки и роднини на загинали на пътя се събрали тук от цялата страна. Все още идват хора. Те настояват за спешни законодателни промени, строги санкции и справедливи присъди за шофьорите, причинили катастрофи и смърт на пътя. Настояват още за незабавна среща с всички лидери на парламентарно представените партии. По думите им, тя е обещана още в края на месец май от председателят на Народното събрание. Демонстрацията започва от тук, след което ще блокира движението по Орлов мост. След това с мирно шествие ще се стигне до съдебната палата, където протестиращите ще хвърлят жълти стотинки в знак на протест за ниските, по думите им, за ниските гаранции. Ще останем да проследим. Антуан Златков от протеста, благодаря. Пожарът над град Ветрен е локализиран, но не е изгасен. Повече от 16 часа десетки огнеборци и доброволци се борят с огнената стихия в силно пресечена местност. Засегнати са 3000 декара, сред тях и гора. Още от Габриела Кермечийска, която е на място. Здравейте, точно така. След повече от 16 часа пожарът тук над град Ветрен е локализиран. Виждате какви са щетите. Изгоряла е напълно гора от около 500 декара. В гасенето участват 8 пожарни екипа от столицата. Тук дори в този момент на място има огнеборци, които наблюдават. Нека отново да ви покажем част от щетите. На места има отделни димящи участъци, като този тук, в който ние се намираме. По първоначални данни, причината за пожара е човешко нехайство. Важно е да кажем, понеже в близостта има къщи, те не са засегнати и опасност за тях няма. Габриела Кирмачийска с информация за пожара край Пловдив. Над 100 българи са блокирани на летището в Бари. Пред BTV сънародниците ни разказват, че вече над 15 часа са без информация как ще бъдат превозени до България.
Полетът от Бари до София е трябвало да излети с нощи в 22 часа и 35 минути българско време. Първоначално пътниците са информирани за закъснение от над 2 часа, разказва Филип Петрунов. Суматохата обаче настъпва след качването им в самолета. При пилота влизаха, излизаха, почнаха да говорят по телефони, след което стюардеса каза, полета се отменя. Тук един от пътниците, който се занимава авиомеханик, колкото разбрах, отиде говори с пилота. Пилота каза, че му изтекло работното време и няма повече да изпълнява полети, тъй като бил цял ден на кафета и е недопустимо да тръгне да лети към София. Доколкото разбрахме, в София има гръмотевици, буря. Представител на авиокомпанията не е имало, разказва още сънародникът ни. Повече от 12 часа седим на летището, без никаква помощ, без никаква храна, без никакво съдействие. И просто това е недопустимо. Малки деца спът на пейките. Ние търсихме да си не букнем хотели, но всичко беше затворено. Свързахме се с авиокомпанията. Оттам се ангажираха да проверят случая, а пътниците са категорични, че ще търсят правата си. За BTV новините, Кристина Налбантова. Руски удар е поразил център за кръвопреливане в източния украински град Купянск. За това съобщи украинският президент Володимир Зеленски, според когото има жертви и ранени. Градът е на източния фронт и беше окупиран от руската армия още в началото на войната, след което освободен от украинските сили през септември миналата година. А след последните руски удари по украински пристанища на Дунав, румънските власти алармират, че трафикът по реката е почти блокиран. След излизането на Русия от зърнената сделка и атаките по украински пристанища в Черно море, трафикът на селскостопанските стоки се пренасочи основно по Дунава. Всички кораби, които оперираха в района, избягаха от зоната на конфликт в натовски води, т.е. у нас. Сега си представете паркинг с 100 места, на който през нощта спират 200 коли. Заради задръстването, от 2 дни нито един кораб не може да влезе в Румъния през канала Сулина. Тези точки са чакащите и влизащите кораби. На пръв поглед мисля, че са около 100. А след последните руски удари по украински пристанища на Дунава, ситуацията се усложни още. Румънските моряци не желаят да плават до Украина, застрахователните компании отказват застраховки, а някои кораби прекарват нощта по средата на реката, докато изчакват трафикът да се освободи. Екшън с участието на български граждани в съседна Гърция. В петък 35-годишен наш сънародник сваля гръцкото знаме от пилон в пристанището Кавала и вдига българското с крясъци «Това е България». При ареста мъжът заявява, че е член на българска екстремистка организация. Задържан е по-късно и е освободен. Издадена му е забрана да напуска страната и са му отнети регистрационните номера на автомобила. Въпреки това, той преминава през граничния пункт Екзохи Илинден, не спира на сигнала на граничарите, следва гонка, докато накрая е арестуван от българските служители. Нови законови изисквания за капитанските разрешителни за чужденци в Гърция предизвикаха проблеми за нашите сънародници там. Много българи сигнализират в социалните мрежи, че са получили сериозни глоби. Какви са правилата за управление на лодка при съседите, провери кореспондентът на BTV Мариета Димитрова. Здравейте! Да, много наши сънародници се оказаха глобени през това лято заради несъответствие на свидетелствата им за управление на кораби и лодки тук на територията на Гърция. Изискванията, за които обаче ще стане дума и в репортажа ни, те не са само за българи, а като цяло за чужденците, които имат желание да плават в гръцки води. Проблемът всъщност се корени в един закон, приет през 2013 година от гръцките власти, за който обаче много от чужденците разбират едва тази година, когато проверките зачестяват. Маркас има капитанско разрешително от няколко месеца. Скоро обаче разбира, че за да плава в Гърция има специални правила. Разбрахме съвсем скоро, че влезе в сила ново изискване от гръцките власти за специално легализиране на гръцки език на всички свидетелства чуждестранни за
за плаване в морето. Младият мъж споделя, че все още не е изпълнил процедурата и затова не излиза с лодката си в морето. Негови приятели наскоро са санкционирани. Както е нов този закон и проверяват по-често и се случва и знаем и за някои познати, които вече имат глоби. Не ми казаха колко са глобите, но знам, че има със сигурност глобени. Българският консул в Солун Антон Марков потвърждава, че в мисията ни вече има сигнали за глобени. Сигналите са за това, че е извършена проверка на техните капитански права. Установено е, че има нарушение спрямо закон от 2013 година на Гърция, в който се изисква документа за правоспособност да бъде преведен на гръцки език и да бъде удостоверен от дипломатическо и консулско представителство на Република България. Санкцията е около 250 евро. Може да се обжалва в едноседмичен срок пред органа, който е издал санкцията. Консулът съветва българите да си запазят час и да посетят консулството, за да приведат документите си според изискванията в Гърция и да избегнат глоба, за да не развалят лятната си почивка. За БТВ новините от Гърция, Марията Димитрова. Силвия Здраева, първата българка изкачила К2, се прибрава в България. Върхът е определен като най-трудният сред 8000-ниците. Преди това Здраева изкачи Еверест и четвъртият най-висок връх – Лхотце. К2 е третият изкачен от нея 8000-ник. Не мога да преосмисля колко беше труден този връх. Не мога да го сравня с Еверест. Не казвам, че Еверест е лесен в никакъв случай, нито пък Лхотце. Просто всеки 8000-ник е труден по свой си начин, но като К2 такова нещо не бях виждала наистина. Изключително труден и опасен. Той просто се опитва да убие през цялото време. Носителката на наградата Букър Анджела Родел пее пред българска публика. Преводачката на романа «Време убежище» се включи в инициативата «Зелени библиотеки». Столичните паркове се превръщат в галерии и читални на открито. Събитието се провежда за девета година. Освен да разгледат изложбите, посетителите могат да се срещнат и с български автори и да се запознаят с новите заглавия. Особено хубаво, че младите хора, според мен, са може би преоткрили това нещо, че има вече много детска литература, литература за тинейджери, така че според мен да, има, виждаме нов, така подсилен интерес към четене. Така се разделяме, хубав почивен ден.